Ето да видим каква ще е рибката. Имам чувство, че е 60-ка, брат. Видях я, огромна е. Вече 10 минути я мъча. Не смея да я напъна. И не знам какво ще стане, брат. Лудица! Огромна е с този кеп за пеперуди. Не става. Няма да влезе вътре, брат. Не може. О, напъва. Не. Стой. Ела насам. Хайде. Не, пак видяме и избяга. Огромна е. Ела тук. Хайде. Не бягай, жено. Жено, малка ти. Не. Батко! Огромна е, брат. Еба, това колко кила е, бе? Не си носи метъра, мамка му. Даже е скъсала на някой вътре, има нимф. Еба си майката. Кохер. Кохерчо. Хубаво се е закачила. Тя да освободим от нимфата. Айде. Мохари. Хубаво се е закачила. Стой. Стой, дете, ще пусна. И двете тройки, майко, как ще го откачам това? Хайде. Айде, жено, пускам те. Така. Брат. Не знам. Реката ми е така по въдицата. Ще те меря. Паси майката. Паси майката, човек. Айде.